Вече липса светлина. Тя изчезна и все по-рядко ще я има. Навлязохме в по-тъмния етап на сезона. Когато вече и празнината и тъмните чувства все повече ще играят роля, вече витамин D ще е мит. Сега тъгуваме за светлините като тази. Беше светло и слънчево. Когато се събуждаш, не те посреща дъжда, а слънцето. Когато си легнеш, ще посрещат бахти тъпите комари. А когато излизаш, навън виждаш растителност. Днес обаче силата бе обърната. Вече виждаме белите покривки и есенните листа. И с това живеем 2 големи сезона. Сезони, в които ще намериш пътя си на излизане и ще го използваш върху себе си като преход. Преход към слънцето, към светлината, към растителността, към спомените и към живота. Тъмното е символ на консерватизъм. Довиждане!